Електрическа тротинетка намалена на 8200 лева. Tevran Fighter Supreme 7260R се очертава като флагман в гамата на марката. Отличава се с изключителна мощност и върхови характеристики. С пикова мощност от 10 000 вата, батерия с капацитет 72 волта и 60 ампер часа и максимален пробег от 200 км. Този модел е създаден за любителите на адреналина. Електрическата тротинетка разполага с иновативни функции, като ярък и контрастен TFT дисплей, с Bluetooth връзка, с дистанционно управление чрез приложение за смартфон. На кормилото има конзола за управление на мигачите от лявата страна, както и спусък за газта от дясната. Тротинетката е бордувана с спирачки с 4 бутала и 13-инчови гуми, които гарантират надежност и сигурност при всякакви условия. Широкият дек с повдигната задна част предоставя комфорт и стабилност при каране. Окачването с подсилени и регулируеми амортисьори подобрява управлението и издръжливостта, което прави тротинетката подходяща и за офроуд терени. На тръбата на тротинетката има двоен LED фар и вградена LED светлина. Този модел се отличава и с наличието на демпфер. Tevran Fighter Supreme 7260R съчетава мощност, иновации и издръжливост, което го превръща в истински звяр на пътя. Открий го в сайта и магазините на eRider в цялата дистрибуторска мрежа.